Искам просто да прочетем Ефесяни 4 глава от 26 стих, тъй като това нещо доста ме докосна. Нека да четем. Гневете се, но без да съгрешавате. Слънцето да не залезе в разгневението ви. Нито давайте място на дявола, който е крал да не краде вече, а по-добре да се труди, като върши с ръцете си нещо полезно, за да има да отделя и на този, който има нужда. Никаква гнила дума да не излиза от устата ви, а онова, което е добро за изтирване според нуждата, за да принесе благодат на тези, които слушат. И не наскърбявайте Святия Божий Дух, в когото сте запечатани за деня на изкуплението. Всяко огорчение, ярост, гняв, вик и хула, заедно с всяка злоба, да се махнат от вас. И бъдете един към други благи, милосърдни, прощавайте се един на друг, както и Бог в Христос е простил на вас.